виждате, това е рибка. Ако не го разпознавате и си викате, че е нещо друго, аз ви казвам, това е риба. Ку-ку. Вие знаете, че то си забива така. Не. Вие знаете, че забива така и ще се случва малко повече пъти, ама какви да ги правим. Ой! Познавате котката ми, нали? Тя тук ми върши сега щурти. Според ми се показва. Риба, съм риба. Днеска може би ще гледате как лаптопа ми не спира да забива. Ако ми чухте сега гласа, това е заради гласа. Това е заради котката ми Пей-Пей. Защото тя скочи върху мен и щеше да ме захапа утре по корема. Както и да е. Вие знаете реклами всичко. И казах ви, вие знаете реклами всичко и така. Нека да разпознаем това какво е. Или е мишка, или е мечка. Аре ще кажем, че е мечка. Че мишките са жените, не са готини. Иначе са сладички. Yeah. Това снима, сега ми забива, това е много гадно. Аре де! Най-седне божичко. Някой да знае, че е рожден ден на 7 септември, други не знаят, които не знаят, то не знаят, които знаят, да знаят. Не съм аз винов. Не сме гледали шортовете. И мечка или мишка? Ма чакай малко. Това е жаба. Това е жаба. Аз какви мечки, мишки говоря, по това е жаба. Това е много тъпо. И това е ябълка. Та ябълка трябва да наредим. Ние, не само аз. И вие с пръщата си редете.
Както и аз сега с пръсти. Това ме изкара от играта. Хора, ще трябва да изчакате за малко. Върнахме се там, където бехме. Да продължаваме. Откъде стигнахме? Както виках. Това е ябълка. Които обичат ябълки, трябва да напишат в коментарите. Защото аз съм много обичам. Наредих я. 5 минута, значи ще имаме още време за 4-те. Това е... Не куче, не овен. Това е коза. Това не прилича на коза, а на нещо друго. Вие знаете, че забивате по гласа. Ми усещате, че ми се спи. Аре. Може ли веднъж да не забие, а? Времето ми тече. Аз нямам друго време. Аре, не! Спри да ми се показваш часовника, самолето и какво ли още не. Нека да направя това простото. Това е чудото на чудесата, ако някой от вас знае. Ой! Стреснах се. Приятели, имам проблем с таблета. Това мисля, това да е последно. Не. Хайде, нека да довършим от това. Сега завършваме, че таблет има някакъв проблем, който трябва да погледна да го правим. И тогава ще мога пак да си го снимам. Успяхме. Ей! Какво е това? Някакво дяволче. Приятели? Това е някакво дяволче, което ще ми прави пранкове. Ой! Ехо, ние сме до някъде с дяволчето. Само един път. Що ми махнаха тая част от там? Не знам, може би така трябва. Ето го. Ето, направих дяволчето. Аре де. Аз ли трябва нещо да направя? Но приятели, мисля, че това е края. И чакайте следващото видео. Да-да-да. Приятели, до следващия път. Както играта каза, дайте